Временно е спряна работата по проекта за изграждане на нов довеждащ водопровод на Шумен. Това съобщиха за телевизия Шумен от звеното, управляващо дейностите по многомилионният проект. Причина за мярката се появили се граждански сигнали за качеството на работата по полагане на тръбите и съмнения за това дали дейностите се извършват според правилата и нормите за това. Предстои днес на място да бъде извършена проверка от специалисти от фирмата за надзор, от ръководството на проекта и от ВИК Шумен. Специализирана операция за противодействие на битовата престъпност се провежда на територията на област Шумен. Извършват се проверки по сигнали за пресичане на незаконна дейност и разкриване на престъпления. На много места в областта са изградени контролно-пропускателни пунктове. Извършват се проверки на водачи на автомобили, като целта е да не се допуска неправоспособни, употребили алкохол и наркотични вещества. Избирателите, които на предсрочните парламентарни избори на 2 април искат да гласуват по настоящ адрес, а не по постоянен, вече могат да подават заявления. Възможно е това да се направи онлайн през интернет страницата на ГРАО. Също така документът се подава и чрез писмо до местната власт. То трябва да съдържа единен граждански номер, номер на лична карта и подпис. Срокът за подаване на заявления за гласуване по настоящ адрес изтича на 18 март. Кметът на Шумен Любомир Христов ще има премиен ден на 27 февруари понеделник от 14 часа в зала 203 на Общинската администрация. По същото време в кабинетите си граждани ще приемат и заместник кметовете Татяна Костова, Русица Антонова, Светлана Маркова, Найден Косев, Боян Тодоров, секретарят Диан Димитров и главният архитект Димитър Кръстев. На 27 февруари също от 14 часа в зала 317 приемен ден ще има и председателят на Общинския съвет в Шумен Асия Спарухова. Записвания за приемния ден на кмета, заместник кметовете, секретаря и главния архитект се правят на телефон 054 857 771. Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, на 21 февруари до 15 часа ще бъдат без ток село Костена река, село Кладенец и село Друмево. До 14.30 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в района на село Стоян Михайловски и село Жилино. Временни смущения в електрозахранването са възможни от 14.30 до 15 часа в районите на село Васил Друмево, село Илия Ребласково, село Благово и село Овчарово. От 9.30 до 16.30 часа ще има прекъсвания на тока в град Шумен, улица Марица номер 22, вход 1-2-3, улица Петър Берон номер 29, 42, 44, 46. Смущенията на електрозахранването ще бъдат в рамките на около 30 минути.